Здравейте, приятели! Добре дошли в моя видеоканал. Днеска смятам да предложа телешки бургер. Снощи сънувам, че правя на стотици бургери. Правя. И като се събудих, леле-мале, толкова бях огладнял и си казах, задължително днеска трябва да направя тези хубави телешки бургери, които се правят от телешко месо, малко така, да не е много от сухия вид. За съжаление, аз, понеже нямам много време, си закупих готови телешки бургери. И тъй като знам, че много от хората нямат тая възможност да месят, да правят бургери, затова и реших да покажа как се прави телешки бургер от готови бургери закупени. Няма проблеми, хората са го направили, измислили са го, за да улеснят клиента. Но това не е всичко. Трябва да се снабдим и с хлебчета за бургер. Специални, както се пише тук, бургерс, 6 бънс. Ако добре го прочетах, знаете, с английския не съм твърде на ти. Обаче, основното за бургерите, приятели, това е хубавия сос. Вариантите са страшно много. Във всяка държава съществуват различни вкусове, по различен начин се правят. Дори се загледах в по-източните държави, там пък някъде слагат и сметана. Въобще много-много различни вкусове има на света, но ние така малко ще го направим по българския вкус. Нещо, което се харесва на обикновения човек, на обикновения българин, и започваме с соса. Ще го направим на етапи така, че няма как иначе. Първо сос, после печени на месото, през това време подготовка на зеленчука и накрая комбинацията. Нещо невероятно. Ще видите, само останете до края на клипа. Не губим време и започваме с соса. Казахме, че сосовите са най-различни, приятели. Обаче има си все пак някои, които са по-така от другите. Така. Как се го направи? И как хванах ножа? Ужас. Така много опасно, приятели. Не хващайте така ножа. Да не забравя да кажа, който е доволен, който харесва това, което прави, да удари един лайк на Бацачо, да ме подкрепи платформата малко и мене, защото като гледам, кажи ли, че съм на дъното на ютуберите. Но това ще е за кратко време. Смятам, че с ваша помощ здраво ще дръпна той лято и ще стигна 40 000 абоната. Мечти, мечти, много се размещах, приятели, да не губим време, защото рецептата не е никак лесна. Шегата на страна обаче оказва се, че има доста работа. За соса можем да си вземем някаква пиперчица така и да я накълцаме на дребно, защото тя трябва да мине през пасатора. Не само тя, като цяло, нали, всичко той нещо соса ще го пасираме ние. Да може да се получи един хубав вкус, така да може съставките да се слеят перфектно на атомно ниво. Който разбира физика, той знае. Така, по физика не съм много добър, признавам се. Сега, половинка майонеза, ако ще правите повечко така, по принцип може да направите с една майонеза. Ето колко хубаво я изкарах, чак да се очуди човек, че ми излезе много добре този път, обаче какво се прави, понякога нещата се получават, а понякога не винаги. Така, друго основно, което ще направим за сосица, това е една скилитка чесън и половин лъжичка пушен червен пипер или обикновен, няма вече, но кой знае колко голямо значение, но все пак пушеното си е пушено. Дава така един по-хубав вкус. Така, и това го сложихме и сега трябва да добавим мъничко оцет. Но преди това с машинката смиваме малко кимьонче. Така, чакай сега да им какво ще стане, да не ми се еде предния път, заяди, викам, бре! Така. Кимяна, как да ви кажа така? Абе, по-малко от половин чайна лъжичка. Малко се слага. Ето го. И него. Така. То как ще се видя, ама да речем, че се видя. Така. Пресен, хубав. О, как ми замириса на кифтета и кебапчета, приятели, ако знаете. Сега се кимян там, да знаете. Така. И малко киселинка. Малко, не много. А така. Тук вече е въпрос на вкус. По принцип, малко-малко киселинка да може да уби мазното на майонеза. Сега трябва да сложим и кетчупа. Подготвям мястото, приятели. Слагаме го. И започваме с пасатора да
накълцаме, както казах, на хубавите съставки. Надявам се и вие да имате пасатор. Сега поне проблеми няма. Не са и много скъпи. Виждате, че става за секунди. Ето това трябва да се получи. Даже леко се разводни. Така. Така. Аз мисля, че работата е почти готова. Така. Това е, приятели, внимаваме с пасаторите, знаете. Само да кажа, бургерите или хамбургерите или въобще както са водят, той тип бърза закуска, доколкото така се спори дали е измислен в Германия в хамбургер, боже, хамбургер. Хамбург, приятели, то там идва името хамбургер, ама аз се обърках хамбургер. Хамбург. Хамбург, нали? Или печено топло хлебче вътре с нещо. Така. Обаче после се спори, че имигранти в Америка, там те били го измислили или по-скоро го усъвършенствали, това няма никакво значение. За нас е важно да изпитаме едно удоволствие от приготвения от нас домашен хубав бургер, който така наистина ще ни отнеме известно време, дава пък после като го предложите на вашите приятели, те ще останат направо очаровани. И биха си казали, оле мале, нямат нищо общо домашните хамбургери или бургери с унези там, които ми предлагат на улицата. И най-вероятно е така, защото тук ние ще вложим така повече старания, освен това, по-качествени материали, които сами сме подбрали. Материали, да кажа, продукти имах предвид. Дори може да се сложи и кисела краставичка, и горчица, обаче вече тук е въпрос на желание на самия човек по негов вкус. Така, приятели, отиваме и почваме да готвим месото и има такова в щатите на времето са оставили малко по-сурово, обаче по новите закони е забранено. Трябва да е добре изпечено месото от такава гледна точка и може някакви бактерии да се развият, нещо и въобще за здравето било по-добре. Така че забравяме за алангето. Така, почваме с готвенето. И така, приятели, започваме с подготовката на самото месо. Слагаме го. Тук ще го запържим със съвсем малко мазнина, защото все пак месото е телешко. А може да се направи и да се направи маскаричка. Просто зависи кой какво, с каква кухня, нали, разполага. Също може да се направи на грил тиган и също да кажа, може да се направи върху хартия печен вътре в турната. Така, съществуват и веган бургери, които се правят без месо. Аз забрах да спомена, че в соса може да се сложи малко и лютичко. Тук вече е въпрос на вкус, кой както харесва. Така, сега, малко ли е силен този тиган, затова ще го намалем поклона, да кажем, повърка. Слагаме и малко лукчета, така леко да се позапържат, става чудесен, чудесен вкус. Ето, оп, лукче пука. Малко ще го намаля. По принцип, малко мазнина се слага, да не е съвсем сухо. Аз малко повече, като ще ли сложих, няма проблем. Ще го намаля на 4 и 2-3 минути до 4 минути максимум от едната страна. После се обръща и от другата. Даже му казаха един номер, да ги обърна по-бързо, после пак да ги обърна два пъти, да се запази с точността. Това ли го каза месаря, който предполага има доста по-голям опит с месата, така че ето така ще направя и аз, за да може да запазим точността отвътре. Даже и тук мога да сложа още едно астъня на лукчи. Аз съм ги сложил тук и четирите. Така. Това е, приятели, което е основното. И после трябва да вземем хлебчетата. Като са готови бургерчетата тук, месото, ще
ще сложим хлебчето да го позатоплим малко и с мазлинка, да стане хрупкаво и още по-вкусно. Даже това ще направя и аз. Сега ще подготвя хлебчетата. Първата партида, приятели, малко ме изпорти. Питахме Саня да не се свият, защото трябва кюфтето дали да е малко по-широко от хлебчето. Няма проблеми, няма да се свият. Нямаме и дна. Свиха се и сега вторите ги разплесках малко повече, даже може да се види. Така, ами явно, сега може и от месото да е. Не е от майсторлъка, а лучеца вече е готов, даже трябва да го вадя. Много хубав, карамелизиран, страхотно става на вкус, приятели. Ви, наверно, знаете, за леко така запърженичкия лук става нещо разкошно. Със съвсем малко мазнинка, да не е много мазен. И ето, опа, чакай, че тъс чиника малка. Кудалца. Така. Ето, прибирам си го. Тогава малко се попрепече, аз докато се оправям с тези бургери. Ами този той май най-хубаво човек сам да се направи. Обаче е трудна работа. Трябва да има време, трябва да се откусим каймата. И пак не е гаранция какво месо ще дадат, дали ще е леко по-така мазничко или не. Сега да обърнем бургерите. Казахме, леко ще ги пържим. Така внимателно и пипаме така. Не трябва, казвам, трябва да останат вътре сочни, по възможност сочни. Обаче, както се получат. Проблема е, че печката ми много се напръска. Вода ли имаше в това месо? Какво имаше, приятели, не знам. Гледайте какво. Ой, горо се! Щиш да вземи бургера! Видай как се завъртяха! Его, идва. Ау, на косам бе. Мале, приятели, пазете бургерите от горостите. Страшни хиени. Направо налитат. Може направо да нападне. Така. Сега прибирам това хубаво лукче и после още малко като се опържат самите бургери, докато последно накрая вече преди да ги извадим, ще сложим и сиренцето отгоре, да може леко да се разтопи. И даже аз сега трябва да подготвя и хлебчетата, които така малко ще затопля и тях в мазлинка. Сега слагаме сиренцето чедър, приятели. Често казано, стои пържен и кошмар стана. Трябваше да се ни опека на скаричката, ама на. Помислих си, че като е пържено, ще е по-вкусно. Ти нещо, как се вади, един дявол знае. А, да, така. Така. Хубаво направили хората, ама слагаме го е така отгоре. А така. И по този начин стават и другите. Сега подготвям хлебчетата, които отрязвам на две и леко ще затопля на тигана, като внимаваме да не са порежен, приятели, защото наистина си е много сложничко. Така, ето така. Слагаме едно хлебче тука. Другото ще разположа тук, на първо да извадя кюфтенцата. Той от предните малко сурово не се видя. Ето вижте каква красота се получи, приятели. Разкош. Вижте, отгоре съм го фанал, то няма проблеми, като няма да се вижда вътре в бургера. Еха, ех, че хубаво се получи. Много ми се изцапа печката, обаче какво да се прави? Това е положението, няма как. Така, слагаме хлебчето, ето го, реже и другото хлебче. И става една идеална работа. Трябваше да се взема дъскичката, ама да. Тук е един дъжд, майски пролетен дъжд. Вали и не спира да вали. Така. Аз мисля, че добре се получи. Много не му трябва, но даже изключвам. И влизаме, приятели, да направиме и същинския бургер. Нямам търпение вече, защото умрях от глад. Чувам тук едно циго-миго, оглеждам се, то било от мен. Дойде часът на истината, приятели, започваме сега най-съществената част. Така, от хубавия сос намазваме първо долната част на нашия бургер. Така, тук понеже всеки има различни желания от екипа,
така смятам да угодя на всеки, доколкото мога, разбира се, но и вие угаждайте на вашите хора, кой каквото харесва. Така, сега, малко ми е тясно мястото, то се оказа сложна рецепта, действителност, насън като го сънувах, много лесно работих, но иначе е трудничка. Така, може да вземем така салатка отвътре, да са по-малки листенцата. Ето едно такова чудесно листенце от тази хубава селска салатка. Слагаме го и него. И сега тук може да добавим няколко парченца доматчи, чери казахме. Много хубаво домати чери с вкус. Знам, че е оранжерийно, обаче наистина е хубаво. Дали да ни добавя и малко от печения лук, мисля, че ще се получи още по-разкошен вкусен бургер. Така, ето и това. Сега идва ред на нашето месце. Ето така, внимателно го взимам. Виждате как се разтича кашкавалеца? Невероятна комбинация, приятели. Месо с сиренци. Направо божественярско. Страхотно. Слагаме го и него. И отгоре можем да завършим пак с нещо. Дори съм склонен. Не, айде да не прекаляваме с това. Ще сложим едно доматче и няколко кръгчета от този чуден лук. Хубаво е да има различни зеленчуци, за да може да стане още по-хубав нашия бургер. Така, и сега идва ред на този барбекю сос, който много хора го харесват. Аз също, макар че рядко съм ползвал, така добива един леко пушен вкус, все едно на дървени въглища, приятели. Страхотен аромат, дори малко повечко няма да е излишно. Можем да добавим и ето тези корнишончета, киселите. Ако обичате горчица, така леко лютичка, дижонска или няма значение, добавете и от нея. Може и люта чушка, но казахме, вкусовете на хората са различни и ето какво се получи, приятели. Казваме думата бим-бам-бум и бургерчето е готово. Така, второто бургерче, да ви го покажа. Добре, да го стиснем малко, малко, обаче не много, така да може да запази своя добър външен вид. Сега, следващия по заръка на осветителя ще му сложим малко кетчуп. Ами, кетчуп, каза човека, бе, кетчуп. Така, ето коя е долната част на бургера. Слагаме кетчуп. За кетчупа има много така отзиви, дето се казва, нали, на шеф готвач, като му кажете кетчуп, той направо се обръща и казва не. Възможно е да е така, обаче няма как бургер да стане без кетчуп. Така, това го направихме. Късаме още една хубава салатка. Ето така, това лище. Мисля, че е добре. Не е много малко, но не е и голямо. Разположихме го, слагаме и няколко парченца от хубавото доматенце. Витамините са важни, приятели. Няма как. Трябва да се хапват и витамини. Така, много е важно. Важно за човешкото здраве. И сега, нека да сложим от печения лук също. Чудесен вкус дава този карамелизиран добре лук. И ето го нашето кюфтенце. Ей, така ще му се... Малко го... Топло е и сиренцето малко меко. Така. И сега, леко тук го вадя. Слагам го при другия. При брат му. Те са братя. Така. И сега отгоре отново добавяме няколко доматчета. Ето така. Оп, и падна. Плъзна се на сиренцето, приятели. Еми, нормално е. Все пак сиренцето... Свеж лук, слагаме едно-две парченца, който не обича, не се слага така. Оп. И отново завършваме финала с соса барбекю. Казах, който обича, може да се сложи и от него. Наистина дава един хубав вкус. Няма да загубите нищо. Така. Слагаме и завършваме чудесния бургер. Ето, приятели, така.
Сега вижда се, че този не съм го натиснал много. Леко го притискаме, внимателно така побутваме и можем да покажем добрия резултат, приятели. Това са два много вкусни телешки бургера, които се опитах така с доста доза старание да направя за вас. Казвам честно, пърженето пръскаше много, така че ако желаете по-добре, ги отпечете в тавичка във фурната и ще избегнете сега половин часовото чистене на фурната. Аз няма как, ще трябва да го направя, но за вас казвам по-добре така. Или ако имате скаричка вънка, опечете го на скаричка. Да ви е мир на главата и да не си играйте после да чистите. Това е, приятели, моето предложение за тези хубави телешки бургери. Надявам се сега да си ги хапнем със здраве. А пак вие, ако ви са, иска така да усетите по-хубав автентичен вкус и после, когато го приготвите сами, става много по-вкусно и ще ви се услади десетократно според мен и ще си хапнете много хубав телешки бургер. Не забравяйте да се абонирате за канала на Бацашо, защото е много важно. Тук показваме такива автентични рецепти, които рядко може да намерите в нета и ще останете много доволни. Цъкайте на камбанката и бъдете здрави! Това е, приятели! Желая ви добър апетит, приятно готвене и до нови срещи! Чао!